Историята на тази песен е за любов, която се появи на морето, но остана там, а пък приятните спомени прераснаха в тази песен. Винаги съм искала да се занимавам с музика. Отскоро попаднах в среда с хора, които се занимават с това и това ме мотивира. Писането на песни започва първо с идея в главата ми, записвам го веднага на диктофон и вкъщи се опитвам да го пренеса на някой музикален инструмент. Артистите, които ме вдъхновяват според Spotify са Майли Сайръс, Тина Търнър и Аба. Няма да споря с него. Моята мечта, свързана с музиката, е как съм в задръстване на, примерно, булевард Сняково и някой в съседната кола виждам как пее моята песен с отворени прозорци. Моето пожелание към всички е, може би, да помним, че животът е твърде кратък за стереотипи и предразсъдъци, така че творете смело.